Здравейте, тук сме в буса на Мотофоя. Това е Калян. Това е Кристо. Добър ден. Сега ще се опитаме да стигнем до другите. За обядно тръгва, нали? Пепи. Ени. Ето го легото. Легото. Така. Капитана потъва скоро да си. Малко ще ви покажем отзад какво става. Скъж, ще изглежда притеснен, момко. Изобщо не се притеснявам. Ето го Марти. Unboxing. Миналата година беше по-епично. Марто, къде сме? В Румъния, на Бояна Брашо, ще правим трак-лок. Ето поставаро. Да. Траки, локи. Ето ги момчетата. Ето го Зари! Аз си забравих камерата. Старк. Ето пипаме гърба на Зари. Зари. Калимера, аз... Той ни позна всички вълни. през камък, аз май съм учил. Там ли бе? Дени, Едно всеки джам е тук. Аз не мога какво да ще слеза. кажеш? Ще кажа, че е малко мокричко, както всяка година, обаче изглежда че има повече група, отколкото предишни години. Но камъните са си същите Смихни се за камерата. гладки камъни хлъзгащи. Влог във влога, дай. Вокс. Значи, на едни същи места... Айде бе, Айде. Ето това е старта на трасето и абсолютно тук вече имаме едно дропче. Скачаме дропа десен вираж, който е много трудно се спира за него. Виждаме секцията. Ляв вираж. Трудно се завива. Отваряме. И имаме скок. Качваме скока, стъртваме това, отваряме си. Добре, дропваме, имаме един нещо като степъп, засилваме се, много голям вираж, степъп, който е наистина доста голям, миналата година не се стигаше. Тази успяваме. Имаме секция, през която минаваме през пътя. Доста трудно се намаля тук. Минаваме през камъка. Ето тук излезна един корен, който ни хлъзга. Още един. И ние го знаеме. И минаваме тази секция. Тук някакво ура наподред. Обърквам къде трябва да мина, то реално е точно от тук. Сега излизаме на ски пистата, която е наистина доста бърза с плат завой. И тук има нова секция от миналата година. От тази година, извинявам се, която е доста трики и все още сме в нея. Отваряме си отгоре през корените, отново от тук. Уоу! И точно корена, който мислих, че ще ми подхлъзне, ми подхлъзна. Тук
е отново изцяло нова секция. Хипер хлъзгава е и Мексикерца минаваме. Два виража. Трасето е изключително дълго. Спомен, хубавите времена варираха близо 4:30. Ние с Марко тук караме отгоре. И тук слизаме изцяло на една права с виражи. Качваме се тук горе, защото е хипер разбито. Имаме серия от виражи, които, да ви кажа честно, са доста спънати, но не е проблем. Тук трябваше да се го отворя отгоре, но и така става. И свършиха виражите. Тук влизаме в гората. Навсякъде има изключително много камъчета. Което го прави доста игриво и доста неочаквано. Какво ще е всеки рун. Се качваме отгоре. Минаваме, дърпаме го това, защото е изключително гадно. Влизаме от тук, инсайд, защото принципно има лента и от тук можем да минем на цялата скорост. И ето това е финален дроп и минал. После може да се разменим. Дай му, Иляне! По-бавничко ще сме. За това ти говоря.
Cosa fame? Bene.